gostom, akademskim slikarom Ljubomirom Nikolovim Bulokim. Buba, posle nekoliko izložbi, evo, organizovali smo ponovo izložbu jednog carigrovskog slikara, posle njegovog predstavljanja plakata, mislim da je marta negde 2009. godine, u što se kaže u procesu sazrevanja umetnika, evo nakon 9 godina, večeras sam se ponovo predstavlja novom postavkom, ulje na platnu, nova, da tako kažem, produkcija koja je ranjena zadnjih 2 godine, znači njegova druga samostalna izložba u galeriji Metoda Metoteka. Ja vam se zahvaljujem na izuzetnoj poseti što ste uvažili večerašnji događaj našeg Bubu, slikara večeras, zahvaljujem se medijima koji su prisutni večeras i želim mu puno uspeha u daljem radu, u daljem umetničkoj karijeri. A sada bih dao reč gospodinu Simeonu Panajotovu, profesoru i umetniku iz Sofije. Dobro večer, dame i gospoda. Щастлив съм да представя моят приятел и колега Любомир Николов Волокин в тази прекрасна зала на Димитровград, която и аз съм имал тук участие в време от пленера в Огановския манастир. И за мен е чест, че той ме покани. Все пак аз съм художник, не съм точно изкуствовед, да представя някакви картини. Познаваме се от доста време с него. Знам от творчеството от преди, част от творчеството. И сега днес, като дойдох, как много приятно съм изненадан, говорих за нещата, видях каталога по интернет, от тези неща, които е представил, защото са много близки на моята чувствителност, това, което и аз правя, имах един цикли следи във времето, което ми напомня за тези неща, както неговите картини с неговата пластичност, неговата идейност, която тук включва. Така в разговор, който проведахме, нещата са от 5-6 години, но виждам, че най-новите, които са от преди няколко години, така и най-много ме впечатляват. Може да се каже, че има известен еклектизъм тук в творчеството, но еклектизма не като нещо лошо, а като нещо, което е едни етапи на търсени в различни сфери, в различни мотиви, в различна пластичност. Виждам някъде с повече напластяване, където използва повече фактура, текстура, някъде по-велатурно и лазурно в някои от картините, и които са един миг от негови преживявания. С него сме били куплетери доста пъти и на приказки, така и в моето ателие, и в тях тук за различните проблеми на изобразителното изкуство. Сега някой, ако иска да види някакъв конкретен сюжет, трудно може понякога да го открие, но пък се сещам за думите на един изкуствовед, много известен Димитър Аврамов, който написа една книга «Естетика на модерното изкуство», в която пише, че сюжета или конкретното нещо пречи на формата в картината. А всъщност една картина има съдържание и форма, което е много по-важно. Съдържание, което е нещо преживяното и което е изявено вече в една форма, независимо от пластичности и иска се в картина. Така, пак за тези картини не мога един анализ обстоен. Нека зрителите сами за себе си да открият нещо за себе си. В различни сфери и картини, които си ползвам и това, което казах, и малко по-в една конкретика, която пак е абстрактна, един конструктивизъм, един устрем, както и картината, която за мен се казва излитане всъщност. Това излитане не е буквалното излитане на една птица, на един самолет, а за мен излитането на душата като нещо, което надживява материалното и се стреми към, повече към духовното, което авторът тук специално мисля, че даже дали понякога, когато се говори за някой автор, се чуди дали за него става въпрос, но се надявам да се допърне до неговите ноти, до неговите усещания, да бъда по-обективен. И дай Боже нещата да върват в тази посока, която е тръгнал като извеждане, като съжаление и той и аз и преподаваме, което ни отнема така доста време, зареждани с други емоции, които трябва да се абстракираме, за да дойдеме до това русло. Въпреки че не е един и двама художници в световната история са тръгнали и се инспирирали.
детските рисунки, където има една невероятна непосредственост, особено при малките деца. Сега не знам тук дали сме се допряли до това нещо, но винаги това ни зарежда като един мотив да работим с тези деца и да намираме време и да рисуваме. И мисля да приключи, да му пожелая нови успехи и да върви точно по този път. Мисля, че има една голяма креативност и най-боже да се случва да има време да ги изведе още по-напред към нещата. И му пожелавам успех и на добър час. Да, благодаря. Благодаря за хубавите думи на господин Панайотов. Предлагаме сега на вашето внимание и удоволствие да разгледате изложбата.